Уважаеми другарю Гълъбов, профкомитетът не случайно организира този кратък производствен банкет. Преди малко ти получи софийско жителство. Сега си наш да пресушим чашите. Вие двамата какво искате от мен? Да не скачаш от балкона в троле. И да не хвърляш върху главата ми огризки от ябълки. Кои сте ви? Ние сме твои сенки. Има хора в нашата страна, които ще се опитат да те отвлекат. Пасите от врага. Ами от вас двамата, кой е Наполеон? Наполеон? Кой ли? Нито аз, нито ти. Като че ли най-подхожда на другара Строгов? Нали? Ясно. Аз и сега ще се заведа. Агитката! Како Пеки, къде отиваш? Да обера паялджината в Калидор. Абе, каква паялджина в Калидора? Нали участваш в агитката? Агитка, кой ще чисти? Послушай Софийското жителство и в знак на уважение и привързаност към нашия любимец Гълъбов, агитката ще изпълни кратка литературно-музикална програма. Ще чуете елегия на футболните патриоти. Текст – другара началник Строгов, музика – неаполитанска. Аз пристигнах. Може би ще продължим това. Жура, де? Може би пак сте изпращали някого по морските улици и площади. Не съм поглеждал жена. Във Варна бяхте по-романтичен. Да си тръгваме. Но аз съм поръчал шампанско. О! Как ти се вижда, а?
Слушай, не се увличай. Нощното дежурство е пълно с опасности. Не се бой, бе. Те сега хъркат в някой хотел до карта. Какво обичам? Две мазнички! Големи! Що бе? Почти празен. Точно за билет до Пловдив. Трудно е, драги Рашо, да се мерим с мощните софийски дружества. Докато имаме още сили, тая нощ или никога. Тебе ли се лъжат? Тръгвай! Има думи понякога излишни за нас. Има думи в сърцата ни скрити. Виргиния, нали мога да поканя една позната за танц? Разбира се. Всичко на глас, щом са казали всичко очите. Замълчи, замълчи. Нима нашите очи. Всички чакани думи ги няма. Замълчи, замълчи. Елена, предлагам ви рандиво утре вечер в 7 часа. При чешмичката до университета. Жена ми заминава на почивка в Костенец. Имате ли деца, майстър? 3, но това е без значение. Аз мисля, че ще им бъде скучно при чешмичката. Завидете ги по-добре в зоологическата градина или на куклен театър. Не предполагах, че сте ясна. Аз много ви уважавам като тенисман и тенор, но... Значи, никаква надежда. Тръгнете за Коста. Безсърдечно. Малки думи с сила голяма. Говори, говори. Келнер! Замълчани дори тези думи и чакаме двама. Говори, говори. Замълчани дори тези думи ги чакаме двама. Чакай, че завиха за тък. Печи! Печи! Добър вечер, Гълъбов. Вие обидихте провинцията, като се съгласихте да играете в София. Оставете столицата. Избирайте сам. Агрегат Русе или Тинтяла Пловдив. Решавай веднага. Аз сега, де?
Вижте какво. Я вървете да спите. Аз съм играл и ще играя само в своята варненска чайка. Ясно ли ви е? Да. Лъжеш, хитрец. Назначиха те референс в Витоша. Ти няма да играеш финалният ти матч. Това ти заявяваме ние, изстрадалите Чуков и Полянски. Другарченца, тук стават някакви недоразумения. Един момент. Вие настоявате ли? Тая нощ Или никога. Добре.